Не да поговорим за наднорменото тегло, но не само физически, а и как емоционално влияе на представите на хората. А, не споменах в началото, че BBC правят филм с вашата история. Какво представлява? Да, ако искате да започнем от там, какво ще представлява този филм и защо избраха вас? Ами този... А, това е на, така инициатива на BBC и на Световната сърдечна федерация. И благодарение на професора Сен Гудев, който е председател на Българското дружество на кардиолозите у нас, бяхме поканени, минахме сериозен кастинг и просто избраха нас именно поради тази причина, а, че деси и лицетворение не е само на човека с анародно телесно тегло, но има специално отношение към проблема, именно към другата страна на проблема, защото затластяването не е само свърхкилограми. Той е емоция, той е и философия, и промяна, на философия на живот а, и в общи линии затластяването е заболяване. И в общи линии те търсиха а, другата гледна точка към проблема за затластяване и така, че това, което ние всъщност покрай цялата работа отново тръгнахме да се и поизследваме и да, да видиме, че полека-лека, здравия, дебел човек може да започне да става а, и болен човек с телесно тегло. Да, така насъбра работата. Като че ли темата в точно този вид не се коментира чак толкова широко обществено? Вие как мислите? А, Да, то, това беше идеята на BBC StoryWorks, да покажат една лична история а, и през нея да покажат, а, всъщност, че това е една световна пандемия. Защото в момента си говорим за COVID-пандемията и всички много се страхуваме от нея, или поне повечето хора, но всъщност а, жертвите на кардиологични заболявания всъщност са много повече. А, идеята беше, че различната история, защото хората не говорят за това. От време на време а, някой лекар излиза по телевизията и казва... А, 3-4 практики, които как да се спасим от високо кръвно налягане или нещо подобно и хората го подминават. Докато когато разкажеш личната история, хората се виждат в теб и по този начин влизат в проблема. А за огромно съжаление, този проблем вече не е само личен той е от личен се превърна в проблем на семейството на дебелия човек, превърна се в проблем на приятелите на дебелия човек и за огромно съжаление той се превръща в проблем социален и световен. Тъй като има различни скали, които показват в каква граница трябва да варира теглото на човек, в зависимост от възрастта му, в зависимост от височината му, каква е разликата между човек с наднормено тегло и затластял? По принцип, наднородното телесно тегло обединява два термина свръхтегло, на английски overweight и затластяване. Всички хора, които имат така наречени индекс на телесна маса, това представлява съотношение между телесното тегло в килограми и нашия ръст в метри повдигнати на квадрат, това е съотношението, които имат а, такъв индекс на телесна маса над 25, са хора с нормално телесно тегло. Оттам наследни следват вече различните стадии. Сръхтегло, първа степен, втора степен, трета степен затластяване. Ако имаме такъв индекс на телесна маса над 30, това означава, че човека е с затластяване. Категорично науката е показала, че с нарастването на тези стойности се увеличават и рисковите. Било то сърдечно съдови, било то кардиометаболитни, било то метаболитни. А, над, над 250-300 заболявания, гройката е гигантич... огромна, mm -hmm. която сочи връзка между сръхтеглото и а, други а, заболявания, но се увеличава риска за тях. А, това, е, няма, това не е свързано с възрастта, този индекс на телесна маса, не е свързан с пола, но все по-нови, нови начини се търсят. Да се класифицира, да са така, проблема с затластяването и кои са по-рисковите хора. Мерим обиколка на талията, мерим обиколка на талията спрямо ръста на човек, мерим телесния състав на човека и търсим такива нови съотношения с ръста, като нещо подобно, индекс на телесна маса, но спрямо масната маса в организма, спрямо мускулната маса, но като наистина търси начини да отдиференцира. Рисковите а, хора, които имат сръхтегло или А Сега си мисля, че ако родителят прекалено много ограничава децата си, не им дава свобода, не им дава правото да излязат, да сбъркат, да видят, че да. това е грешно и сами да се научат от грешката си, а не се ли получава някакъв обратен ефект, пораствайки то, ставайки тинейджър и събирайки се с определен кръг децата. То така леко да тръгне по не е много добър, по лош път. Много е дълга темата. А, сега, важно е да, да как сме се справили с предишните етапи. Когато детето винаги е имало право за това, Разбира се, спрямо възрастта си, да има отговорности, да прави избори и да носи последствията от тези избори. Разбира се, за едно дете на две години последствието и е избора му е да кажем дали да си а, облече синята или розовата буска, нали, която ще му харесват децата в детската градина. Но вече едно дете на 7, на 8, на 9 години, нали, особено което е в училище, където има, има по-различни последствия, нали. не само ние да го бутаме да си напише домашното, ами все пак и то да прецени средата наистина как отговаря на това. Аз много често имам а, така родители, които казват, ама аз го уча много примерно, че той не трябва да плюе, така не е възпитано. Да, обаче детето отива в, дет... в училището и всички много се радват на това. И той ни казва, ама как така това не е хубаво? Какво имаш преди, че не е хубаво? Всички се радват. Харесвам. Аз харесват, е интересен, бо... децата ме харесват. Точно така, да. И детето има нужда да провери, да свери средата. Това, което ти ми казваш, Наистина, ама аз не виждам, че дали другите така по същия начин го виждали. Не е хубаво да се закъснява. Да, обаче той отива на училище, закъснява и няма никакви последствия. Реално погледнато е много важно това, което ние даваме и детето, което проверява. И ако ние сме давали възможност за такива стъпки, за такива избори, за такива последствия, детето е с една идея по готово когато вече трябва да взима по-сериозните решения и отговорности. Ако ние сме били тези, които сме му подреждали раницата, приготвили сме му дрехите още от предишната вечер, сядали сме с него да си пише домашните, нали, дори ние сме му ги дописвали вечерта през нощта, нали, сутринта то се явява вече с чужди домашни. Все повече и повече, когато расте, сава една дупка, защото ти вече се срещаш с едни очаквания към себе си, които ти не си, нямаш усещането, че можеш да ги, че можеш да направиш тези избори, че можеш да се справиш аз дори давам един такъв пример на родителите, когато още децата са много малки, защото това е много важна възраст. Около втората година, когато детето те първа започва да гради своята самоличност, когато вече има собствено тяло. И много често може да видите по площадките, например, едно дете, което тръгва да се качва на парзалка, стъпва до втората стъпка, става така, оплашва се, казва на мама и мама го вдига и го слага най-отгоре. Всъщност урока, който детето получава е това моето тяло не работи. Явно, мен ми трябва да имам Твоето тяло работи много по-добре, следователно аз трябва да контролирам Твоето тяло, за да постигна нещата, които искам. Ако ние обаче имаме търпение и го оставим то да направи една крачка, да се оплаши, да слезне, да събере сили за втора, за трета, да се разстрои, ако трябва да се разочарова, да види друго дете как успява и накрая вече да се мобилизира, да преодолее страха и да се качи и да се пусне победоносно по празалката, нали, тогава вече даваме един много по-различен урок. Същото е и с напредването на възрастта при тинейджерите. И да продължим а, разговора. Говориме си за 35 годишна жена. А, мислите ли, че а, тези болести се подмладяват и все по-често млади хора преживяват инсулт? Не знам, може би Росен ще ме... Моето впечатление е, че те ги е имало, по-скоро вече нивото на достъп до, до такъв тип специфично лечение е по-добър и за това ги хващаме и при по-млади хора. Това е моето лично впечатление. Че инсултите горе-долу стандартно върват около 45, 50 и 2-3 хиляди на година за България, което не е малък брой. Т.е. ние сме, може би, във водеща по а, страна европейския рекордът, не, а, по, на... в Европейския рекордиор. Абсолютен рекордиор в целия свят. А, Като инсулти. заболеваемост. от инсулти. А, за съжаление... Аз мисля, че не само от инсулти сме абсолютен рекордиор по заболеваемост. Ами, аз за инсулти мога да ви да. кажа, защото от това разбирам, но със сигурност сме, сме водещи. А, дали се подмладява... Вижте, самата бременност тук. Тук има, има рискови фактори, които направиха Обяснението, защото това момиче е получил инсулт, не е, много, не е много голяма загадка. Тоест, за нас не е толкова необичайно. Самата бременност е известен рискофактор за това по-лесно да се образуват тромби. Това, това се случва. По-необичайното е в малко по-ранната фаза, защото обикновено това се случва да. близо до раждането. Имали сме такива случаи, не един и два. Този случай, пак казвам, беше хванат на време беше обработен както трябва и тази работа беше свършена по спешност през нощта. Затова ефектът е толкова добър и затова за резултатът е толкова добър. И сутите праве, доктор Елиоски, че а, сега можем да им обърнем внимание, защото последните 10-15 години, включително в България, вече има някакво лечение подобно на това. Т.е. пациента да дойде а, в безсъзнание, пациента да дойде парализиран, пациента да дойде без да може да говори, без, без да разпознава близките си и само след няколко часа да може да ходи. Това не беше възможно, не възможно. при един инсулт. Защото такова лечение реално да се реканализира, да се отпуши за пушения кръносен съд, просто не съществуваше. Неслучайно се определи горе-долу един почти 6 месечен срок да бъде достатъчно дълъг, за да може повече хора да се информират. А сега през повечето летни месеци, топли месеци излизат на повърхността проблемите с венозната система и с оформянето на хроничната венозна болест, като хемороидите са един сектор от самата венозна болест. Всъщност всеки човек има хемороиди, но те стават болестно състояние, след като се появят определени фактори и придадени групи от хора. Целта е по-голяма част, по възможност първо тези групи и после и други масово да се провеждат разяснителни и профилактични дейности, защото има с какво да се профилактира. По какъв начин се провежда кампанията? Как се провеждат тези разяснителни дейности? Значи в момента имаме информация чрез сайта venite.bg, който всеки може да влезе, да прецени дали при него има някакъв проблем, дали има някакви начални симптоми свързани с химороидите и съответно ние апелираме, ако нещо Намери притеснително да се отнесе към лекар. Хубаво е към своите лични лекари, общо практикуващи. Може и директно към хирурзи, гастроентеролози, колеги, които се занимават конкретно с този сектор, проктолози. По предценка вече ще се направят индивидуално изследвания, които не са страшни, не са инвазивни, нали, да не се притесняват хората. Целта е да профилактираме колкото се може по-голям брой хора. А, тук има един много важен момент. Покрай хемороидите, покрай тия симптоми, които се появяват, а, кървенето е един от тези симптоми и това най-често притеснява нашите пациенти. След осъществяване на един преглед, може да се установят и други също много важни и социално значими заболявания, като полипи, като рак на дебелото черво. И затова е хубаво при всеки един симптом да се потърси лекарска помощ. Не е нищо страшно, нищо притеснително няма. Вашето посещение в Индия. Бихте ли ни разказали малко повече за него, защото казвате, че това е едно от най-значимите преживявания в живота ви. О, да, разбира се. Посещението ми в Индия е така незабравимо и което а, по никакъв начин не го определила като а, така повратна точка в моя живот. А, всъщност аз се бях а, така или иначе решила, че ще изкарам курс за аюрведа йога масаж. Това е една техника, която се изпълнява на земя. А, терапия, която съчетава в себе си а, техники от Янга, Йога, специални асани, познаята си в Айроведи, разбира се, традиционните масажни техники. А, Коса -модак е, модак е създателката на масажа, която се намира в град Пуна, централния Индия област Махараща. Там всъщност а, организаторката и така човека, който ни обучаваше, беше доктор Таруна Сандживани, на която истински мога да благодаря, защото освен най йога масаж, имахме специализирани медитации, йога, а, така представане на различни техни ритуали, а, тип хранене, а, въобще самата обстановка, в която попаднахме, интернационална група, която нито един от нас не се познаваше там на място, се запознахме, беше много... А интересно преживяване. Ние живяхме на час и половина от града Накпор в джунглата, специален център, в който се проведе това обучение. Но не само обучението беше най-хубавото преживяване, ами начина по който човек а, а, така да се освободи наистина от проблемите си и да забрави за ежедневните грижи. Аз а, там бях абсолютно... А, Някак си забравих за цялото ми ежеднението в България. Просто без като интернет, живете, без телевизия. Абсолютно предполагам, че си имате Ами, там беше много приятно, защото научихме начин по който начини и методи, по които ние сами да се справяме с нашите проблеми. Съответно, ние като терапевти да даваме съвети на нашите пациенти клиенти, какво трябва да направят, когато имат някакъв проблем, сериозен казус, нали, и хората да се чувстват след това по-добре. Освен докладите, които пишем и годишните доклади, които споменах и които разпращаме, между другото, на всякакви институции, от изпълнителната, от законодателната, от съдебната власт, ние активно подпомагаме и специализираните организации на... ЛГБТ и хората. ЛГБТ означава лесбийки, гей, бисексуални, транс и интерсекс хора. Заедно с тях си сътрудничим и работим по различни дела, които се водят. А, подпомагаме ги в организирането на София Прайт, едно от най-основните и най-големи правозащитни събития в България, които а, все още много хора по някаква причина не, не разбират и не осъзнават, че това в крайна сметка е някаква форма на протест. Това е някаква форма на а, публичен диалог, защото той. Някакси София Прайд принуждава медиите и обществеността да говорят за тази общност и да й да, да дадат думата. Много рядко предавания като вашето се сещат да ни поканят и да ни дадат глас. Всъщност това е много важно и за което благодарим. Нали, знаете какво казват хората? София Прайт не бива да се допуска. Това са крайните противници М. на събитието, което се провежда вече доста години. Не бива да се провежда, защото не искаме да ни се натрапва. Защо те трябва да ни натрапват? Това че са с различна сексуална ориентация. Защото водим диалог. Защото има, ли нужда, диалог, обаче, защото да. има водим, ли нужда да се показва? Защото водим диалог в обществото, защото пак казвам, никой не ни дава думата, ако сами не я вземем първо. И второ, защото сме демокрация и в демокрацията хората могат да протестират, да демонстрират, да празнуват. Публичното пространство е за всички, а не само за мнозинството. Така че... А, а, това е белег, според мен, и на лоша демократична култура. Не може просто да забраним протеста на някой, с когото сме несъгласни. Струва ли ви се, че агресията и към тази проява и въобще към различните зачестява напоследък? Категорично и ще ви кажа веднага защо. Това е именно заради видимостта. Такава агресия няма, когато този, който не харесваме, не го виждаме. Него го няма, той не присъства в публичното пространство. Един вид не съществува. Дърво паднало в гората, което никой не е чул, както знаем, не е паднало. Не искаме да виждаме, не искаме да, да. чуваме. По-добре да не знам. Да. Когато не виждаш мишената на предразсъдъците си, ти няма как да я оцелиш. Но в момента, в който тя стане видима, когато хората излязат на прайд. Или когато хората бъдат открити за своята сексуалност, както аз, както Елза, както много млади хора, все повече нараства броят на млади хора, които имат тази смелост и коража да се разкрият, съответно и мишените, повърхнината, която е допирателна между групите, става по-голяма и съответно това ще доведе до нарастване на броя на подобни инциденти, на инциденти от продиктуване от омраза. То казахте изкуствен интелект, какво точно означава това? Как използвате изкуствения интелект в творбите си? Ами, а, аз обичам да се интересувам от иновативни а, технологии. Единият начин на този изкуствен интелект е чрез текст. А, някои програмисти смятат за правилно да споделят а, своя код, и това се казва Open Source и те го пускат в интернета и аз мога да се възползвам от а, този код, който е функционален, който един вид взима текст, задаваш му 80% лице, 20% дърво и то прави нещо. То не знае какво е дърво, не знае какво е лице, но има дата сет, от който черпи и по този начин генерира изкуство и затова тази серия е генерирана. Като говорихме преди малко за теми табу, за всичко което разказахте, че правите. Вие имате поглед, живеете дълго време в Англия, учите там. Има ли такива теми, които ви се струва че са табу по-скоро в България, но не толкова навън? Ами по-скоро обратното бих казала с проекта на прасето, защото тук в България хората го приеха много по добре. Всъщност е сега имах една изложба, на която бях направила Една пейка, върху нея имаше сурово, замразено месо, овито в а, индустриално фолио. И хората сядаха върху, върху пейката, гледаха видеото. Някои им, им, имаха апетит, а други всъщност имаха огромен проблем с това, което съм направила, и си тръгнаха автоматично, и така нататък. Та, мисля, че винаги има просто хора и хора. И когато, примерно, работят с нещо като месото, което е нещо толкова познато на всеки, всеки си има собствена история с материала и те сами трябва да, да решат за себе си какво виждат, дали им харесва, дали не и, и така нататък.